но с цялостна реформа в прокуратурата. Това за мен е първостепенна задача. Господин Цацаров, задаваме си и друг въпрос. Дали сте зависим по някакъв начин от Пеевски, каквито индикации има? Пеевски е Цацаров и Цацаров е Пеевски. Двата лагера, разбирай Борисов, Цветанов от едната страна и Пеевски от другата страна, намериха своя избор в сегашния главен прокурор. Ръководителя на онова желязно лоби, което прокарва интересите на Пеевски в съдебната система. ГЕРБ бламира правосъдния министър. Депутати начело Цветан Цветанов изненадващо внесоха промени в Закона за съдебната власт. Промените на ГЕРБ увеличават правомощията на главния прокурор. Заедно с БСП избягвате темата корупция по високите етажи на властта. И сякаш не ви е тема. Единодушни сте да не ви е тема. Страх ви от Цацаров и това е очевидно. Вие говори несериозни работи. Изобщо не ни е страх от Цацаров. Аз съм човекът на Пеевски. Защо няма голяма риба в затвора? Защото до момента не са залагани мрежи за големи. България е червяса от лъжи и ще падне от клона като червива ябълка, ако ние не се справим с червеите. Ако не отървем от червеите, те замърсяват и свободата, и демокрацията. Много червеи.